Здравейте, зрители на VBOX на YouTube, епизод 5 е вече на лице. Първият ни матч в него е срещу Лас Палмас и сега ми е интересно... Не може да видим и отбора на Лас Палмас, дали в него е... Къска е що от ЦСКА, Спас Дерев ли? Няма значение да отиваме към матча. Това не е ли... Не, то няма как да се види. След това да започваме, трябват ни трите точки. И ето го първото попадение. Еду Бедия бележи в 8-та минута след страхотен пас към Дани Нието и Дани Нието се озва лице в лице с вратаря. Сега ще видите. Вижте си, точно те двамата с Бедия се комбинираха. И с едно доста голямо двойно подаване. Повеждаме в 8-та минута като гост на Лас Палмас. И ето го пропуска на годината. За радост не ние го направихме. Не знам, те тръгнаха и се изгавриха доста добре с защитата ни, но виждате... Вратар няма едно спасяване, но това не е нашия най-добър вратар в кавички. Добре, няма да минат тези дълги пасове, Томи. Към или е? От този момент Томи е по-бърз, но... Недостатъчно, за да го изпревари, сега малко преса. Или е, момент е. Дани Нието тръгва. Страхотен пас за Дани Нието, Дани Нието! Как това не влезе? Трябваше да го прехвърля. Макар че той ще е хване вратаря. Няма значение, 39-та минута, изпускаме много добро положение. Но, за добра новина и те изпускат. Так му казах, че изпускат и вкарах, ама какво да се прави. Крисантус! Някакъв нейър. Не съм расист. Ужасна защита. А вратаря просто изглежда как топката мина покрай него. Да догледаме до края на по времето какво ще се случи. Так му ча да кажа, че е много силно по време, тъй като горе-долу доминирахме, но те направиха две хубави ситуации. Тук Дани Нието въобще са умота и добре, че нямат много защита, много в атака. Ще тръгваш ли Томи? Не, естествено. Беше тръгнал. Може и да стане паса. Страхотен шпагат на Агустини. Ай, Томи! Да, много бавен. Той е изтощен, както виждате долу на барчето. Но ето го пак Томи! Томи! Удар на Томи и вратаря спасява! Това не е ли дуспа? Как не е дуспа това, бе? Препъна го! Нямам думи, след това си беше дуспа. Един на един на повремето, но не ни дадоха дуспа. Все тая. Ще ги бием пак. И ето какви шансове изпуснахме тука, за мен, който влезе на мястото на Томи. Не му знам името. Вратаря се на мен страхотно. После добавка на Тони за Набрия и отново вратаря. И ето сега корнер. Джой Къртъс. Той е 40-я номер, дето влезе на нашето място. Удари го! Тони за Набрия. Ето, това ли е победата? Страхотен... Страхотно позициониране, както виждате. Вижте колко защитника има около него. Или футболист на Лас Палмас, но никой не можа. Дори без отскок, топката просто каца на главата му. И ето, осигуряваме си трите точки в 86-та минута след попадение на Тони Санабрия. Край на матча. Ето тези три точки бяха заслужени. Сега ще видим по статистика. Ми трябва да сме имали повече, само 6 рейтинг на Томи, но той не игра почти. Играхме 50 минути и видите два удара имат, те един във вратата и това им е гола, докато ние ги доминирахме навсякъде. Е, поне печелим, отключили сме доста неща. Добре. Следва матч също Реал и Жоен, как трябва да се прочете? Жоен да кажем. Те се намират на 22-ро място последно. Вау. Ай, в пик, че добре. Значи пак ще играем. Какво да очаквате? Ай, борим се за разгромна победа сега.
На полувремето, след като имаме поне 10 удара, от които 5-6 във вратаря, 100%, ви вратаря се наместваше уникално. И какво ми говорят коментаторите, че той бил в лоша форма? Само е да видите още един... Това игра първо стопката. Тука Томи пропусна, после пак имахме шанс. Ето пак Томи, тука прехвърлящия, тука вратаря. Само тука не се намеси. Тъй няма си един удар, заслужавам победата, но не мога да вкараме. Дуспа. Получаваме дуспа за игра с ръка в наказателното поле. Томи ще да я засече с глава, иначе да видим, сега винаги познават. И добре, първо да им видим измислените смени. Жозабет и Алберто Коба влизат на място на... Няма значение на кои. Дани Нието е спечели. Дани Нието е бия, да видим какво ще стане. Гол! 53-та минута. Откриваме резултата. Дани Нието. Така, така, браво. Ай сега, отпушихме се, ай сега да... да си оправим малко голвата разлика. Гол! Какво? Какво стана? Ада! Защо ни отмениха гол сега? За да имаме пряк свободен! О, га! Това е най-глупавото нещо, което някога ми се е случило. Как мога да отмениш гол, за да имаш пряк свободен? И сега не вкарахме! И ето, след тон пропуски, печелим само с 1 на 0, след мога да кажа директно измислям на дуспа, като видях сега повторението им. Нямам да им защо толкова пропуски направихме? Вижте колко, 15 удара, 9 във вратата. Е, да, той вратарин се намесваше добре, добре. Ама чакай, толкова не ми се вярва. Ах, те кои са? Хихон? Или Йон? Те на кое място са? 15. Те, колко точки имаме ние? Ооо, издигаме се, бе. А Майорка и Сарагос имат прекалено много. Мисля, че няма как да ги хванем. Няма значение, искам сега да направим един силен матч с Томи. Ма това не значи да играем само с Томи. Просто ще гледаме към него и той да вкара. Как успяха с първата си атака да вкарат вече, не знам. Ние се мъчихме хиляди атаки срещу... в миналия матч. Сега те с един добър пас ни разкатаха защитата. Их, тоя негара пак се провали. Така, вече губим. А е само третата минута. На полувремето губим с 1 на 0. Е, и какъв е живот. Изпуснахме ние положение, те изпуснаха. Край на матча, изпуснахме за точно сега в последната атака, пуснахме в положение. Въобще нямам думи. Прав коментатора. And it's time for the results now from the other matches. Thanks, Martin and Alan. Liga Atlantis. Шест рейтинг, един шанс. А, не да направим. И да нас... Добре, ясно. Прияни матч срещу Депортиво Алявеш. И ето, че отново за първи си удар в мача, повежда другия отбор. И топи за кутка. О, да, ето вратаря гледаше топката, вече да е влязла и добра се първи. Томи! Ето го гола, от 45-та минута. Един на един. С някъде 5-6 удар. Откриваме, така че супер. Да догледаме на това. Да, знам, че си заглухме в второ по време, да бъдем парите. Много е важно това. Сега Дани Нието открива, дали още това по време няма да я гоним. Няма да ли. Мене ми е фанга, о, фанга, заглучи тук.
Трябваше тук да бъде, защо ми дали, че бедя е по-добре. Сега ще изчиста цивно. Или, да, сега е фал. Не, крайно по времето. Едит на един. Файн бъде, че изравнито. Нямам дали какво случи тук. Вижте къде следите моменти 16-та. Как е спаси този вратар? Давид Дехия ли ми се прави? Просто не знам, но ето веднага е за мене. Да видим, днес мога да остане от този корнер. Там може и дуспичка да ни дадат. И още един корнер. Проследим и него. Отново Томи и Санабрия там скача. Удар с глава на Серхи и глава с нищо. Да, да, всичко е възможно. Вижте сега какво се случи в тази атака. Дани Нието получава здрободен пас от Тони Занабрия. Дани Нието към това, което замени Томи. Той подава на... Пол Кавет и Кавет улучва гредата. Късмет. Край на матча вратаря им бавеше. Уникално много целият матч. Държаше тук като дом максимално късно. И като знаете, че времето на FIFA не спира, се представляте там 10 минути минимум. Няма значение. Карахме гол. Важното е това. Но трябваше победа да е. И последния матч от епизода срещу Номансия. Номансия се намират на... Къде са Номансия? Ей, ги са най-си. Добре, ай. Играем за трите точки. Само Томи. И ето че бележи Меди Бедия открива резултата. Да, сега тесто на пахта. О, да, това ме кеф. Тога... Не забравихме името. Няма значение, защото вратаря са намеси два пъти успешно, но вече третия Бедия успя да го победи. Браво. Поведено 14-та минута. И ето на полувремето водим с 1-0, заслужено според мен, те нямат и един удар, ние ги доминираме. А, имат един удар, това е предсподен грешка, моя. Край на матча, трета победа в 5 матча, един кик също една загуба, добър епизод на мишка. Не е добър, не е много добър, но добър. И така, да видим класирането и статистиките. 8.67. Well, now let's join Mike West, Mike. Thanks, Martin. The goal master is on the third place. The assistant is Dani Nieto at first. And the passing range is even more. Maybe next to the target. Catch us for the next episode. Ciao, ciao.